Ден 1352. Днес има интересни новини от направлението на Покровск. Тук украинските сили разработиха план да отклонят вниманието на руснаците от Покровск, като нанесат удари по останалите чували с обкръжени вражески войски близо до Добропиля. С стотици дронове във въздуха украинците постепенно затегнаха примката и принудиха останалите от тях масово да се предават. Генерал Олександър Сирски подготви ясен план за отклоняване на руското внимание и жива сила от бруталния натиск южно от Покровск и източно от Мирноград, като стартира фокусирана украинска контратака на север. Целта е както да бъдат прочистени останалите обкръжени руски войски около Добропиля, така и да се стабилизира този сектор, освобождавайки украински сили, които да нанесат удари от север и да принудят руските формирования, застрашаващи Покровск, да бъдат пренасочени. Украйна вече е прочистила няколко от тези чували напълно и сега провежда операции за елиминиране на останалите. Според Сирски, подновеното настъпление в направлението на Добропиля има за цел да разтегне руските резерви и да ги принуди да се отбраняват по няколко оси едновременно, като по този начин не им позволява да съсредоточат основните си сили срещу Покровск. Украинските сили сега настъпват северно от Никаноривка и южно през Затишок, подкрепяйки по-широките операции по деблокиране около Покровск и Мирноград. Седмица на ожесточени боеве е оставила Затишок и съседните села, осеяни с руски тела. Едно геолокирано видео показва черен път, по който лежат трупове на всеки 10 до 15 метра, явен признак за опустошителната ефективност на украинската артилерия, дронове и засади. Още повече руснаци лежат мъртви, разпръснати из близките гори, където са били застигнати, докато са се опитвали да се оттеглят или да се окопаят. Осъзнавайки, че положението им е безнадежно, много руски войници започнаха масово да се предават. Украинските оператори на дронове адаптираха тактиката си, като монтираха високоговорители на машините си, летящи ниско над руските окопи и излъчващи инструкции за предаване. В един потвърден случай двама руски войници, барикадирани в сграда, се опитали да укрепят позицията си, но променили решението си, след като били обстреляни последователно от дрон Вампир и няколко камикадзе дрона. Те излезли, хвърляли оръжията си и последвали инструкциите на дрона към украинските линии. По-късно украинското разузнаване докладва, че десетки руски войници са се предали след подобни съобщения, като видеозаписи показват как са взети в плен. В други райони украинското разузнаване е идентифицирало концентрации на руска пехота и е координирало точни удари с различни типове дронове и артилерия, ефективно разбивайки остатъците от организирана съпротива. Освободени от необходимостта да държат обкръжени сектори, украинските десантно-щурмови бригади могат да използват набраната инерция, за да ударят северния руски фланг близо до Родински. Тъй като много руски войници избират да се предадат, руското командване се оплаши от домино ефект и пълен украински пробив, който може да оголи целия северен фланг. За да предотвратят риска основното обкръжение да бъде унищожено, руските офицери набързо пренасочиха резерви от Покровск и Мирноград, за да се опитат да запушат пробива. Времето им обаче не би могло да бъде по-лошо, тъй като калният сезон вече е настъпил. Няколко руски колони, включително бронирани машини и снабдителни камиони, заседнаха в напоения терен, докато се опитваха да маневрират към Добропиля. В един инцидент 5 бронирани машини настъпили към района, за да подсилят рухващия фронт, но 3 от тях затънали в калта, принуждавайки екипажите да изоставят машините и да газят през наводнени окопи. Точни удари с ракети Хаймарс унищожават конвоя, докато украински дронове и хексакоптери довършват останалите машини, пускайки високоексплозивни заряди директно върху корпусите им. Руски военни блогъри се опитват да омаловажат катастрофата, твърдейки, че пехотата е успяла да се разгърне и укрепи, но геолокирани доказателства показват друга картина – изгорени колони с бронетехника и стотици руски тела, разпръснати по открити полета и окопи. Като цяло, украинската операция по прочистване постигна целта си да отклони руското внимание от Покровск, принуждавайки врага да пренасочи войски, след като няколко позиции се сринаха. Планът на Сирски, насочен към северния фланг, има за цел да осигури жизненоважно пространство за украинските защитници на Покровск и Мирноград. Предстои да се види дали руското командване ще позволи на Северния фронт да се разпадне, за да поддържа натиска от юг, но всеки опит да се подкрепят войските около Добропиля за сега само задълбочава катастрофата, оставяйки врага с още повече загуби. Ако намирате този репортаж за полезен, моля подкрепете ни, като харесате и споделите видеото. Също така можете да се абонирате за канала, като натиснете върху флага вдясно. Благодаря ви и ще се видим в следващия репортаж от фронтовете на Украйна.